Здравейте! Днес ще правим ад под небето, операция Шок и ужас и антигрипна ваксина. Люти чушки, копър, магданоз, оцет, олио и чесън. След малко започваме с печенето на чушлетата. Така, продължаваме с печенето на чушки. Могат да стават върху котлон, скара, дървени въглища, каквото предпочитете. Въпросът е да се опекат добре. Извинявам се. След това продължаваме с чесъна, магданоза, копъра и овкусяването. Така, по запечените вече чушки ги поставяме в торбичка найлонова, за да може да ги задушиме и да умекнат. Аз по принцип не ги беля. Който желае, може да ги обели, ако корема му не е здрав. Така, затваряме торбичката и започваме да зареждаме новия комплект с чушки. Когато започне чушката да пука, тогава е добре да се обръщат вече. Втората порция чушки вече са запечени. Отваряме торбичката, където се задушават от първата, и ги пускаме и те да се задушат. 5-10 минутки трябват, за да може да умекнат хубаво. Както казах и преди това, който желае, има слаб корем, може да ги обели. Аз лично ги предпочитам така. Сега, след като се задушат, ето го вече предварително обеления чесън, аз го режа на купчета. Докато чушките се задушават, ще подготвим и самата тавичка, която трябва да се сложат. След това продължаваме с магданоза и копъра. Копъра, магданоза и чесъна са ни подготвени вече за задушените чушки. Люти чушки, антигрип. Така, взимаме чушките и ги изсипваме в копичката. Може да ги подредиме качествено или просто да са пръснати. Все още топлички. Така. Сега малко ще ми е трудно с изсипването на другите антигрипни ваксини, но ще се справим. Чесън. Слагаме. Взимаме копъра и поръсваме. Магданоз. Поръсваме. Копър, магданоз. Копър, магданоз, чесън. Така. Сега минаваме към подправките. Добре, продуктите да се разбъркат. Сега минаваме към олио. Изсипваме около 2 до 3 супени лъжици. Максимум. Така. След това се изсипа 2 пъти повече оцет. Т.е. между 5 и 6 супени лъжици, за да може да отпусне всичко и става антигрипна ваксина. Операция Шок и ужас продължава. Добре е да се сложи и една щипка сол за пълно омекване на продуктите. Това се разбърква и се оставя за около 30-40 минути. Това е от мен, до другия път. Антигрипните люти чушки ще бъдат превъзходен вкус към една агнешка главичка.
която например правих вчера, сега ще добавя снимка.